тогава вече ще може да се изтегля тези долари директно в долари в вашата сметка. Парите могат ли да се превеждат по банков път? Парите, да, които постъпват от eBay в PayPal, могат да се винаги да се превеждат по банков път. Таксите са ниски, зависи как се настроя самия PayPal. Много хора имат този проблем с когато, защото първоначално, когато се регистрира един PayPal акаунт от България, той е в Европа, не в щатите, и валутата е евро. И съответно, защото имаме валутен борд, когато изтеглим доларите от PayPal в българска сметка, има голямо превалутиране няколко пъти и си губят твърде много пари. За да се избегне това нещо, трябва да се пише директно на PayPal и да се помоли главната валута на самия PayPal акаунт да бъде направена в долари, и тогава вече ще може да се изтегля тези долари директно в долари в вашата сметка с таксата, която е, мисля, че от 2,5 долара на транзакция, без значение колко е голяма тя. Защото иначе в другите случаи те превалутират няколко пъти от долар в евро и от евро в лев, защото имаме валутен борд, и си губят твърде много пари, както казах. Това е един от най-добрите варианти да се избегнат тези превалутирания. И да, могат да се превеждат по банков път, по банка, и най-добрият вариант е да се превеждат по карта, защото там таксите са най-малки, докато по банка пак са по-големи, отколкото самата карта. Така, искам да спомена нещо, той като каза за таксите. Таксите са най-високи в началото, когато нямаме оборот, и после, според зависимост от оборота, те могат да паднат и до 2,3%. В началото този процент е над 4,5%. За различните страни е различен. В щатите имат 1% по-малка такса, тъй като ние от Европа, продавайки на американския пазар, заплащаме International Fee, който е в размер на 1%. Друго, което искам да спомена, отскоро, няколко месеца, PayPal добавиха възможността да се прехвърлят пари и по MasterCard. До сега беше възможно само в Visa, но не всички MasterCard работят и не за всеки. Все още има някакви ограничения. Аз имам българска MasterCard, която получава пари вече от PayPal съвсем нормално. В същото време таксата в момента за превод по Visa е 2,5%. 2,5 долара на транзакция и лимита е до 500 долара еднократно, но това е само за новите акаунти. Пак искам да спомена, ако акаунта ви е стар, имате много оборот, можете да се обадите, дори да ви е 500 долара дневния лимит максималния. След позвъняване към сапорта от PayPal са супер любезни, те ще ви помогнат, ще ви отключат възможността да превеждате и по 5 и по 10 хиляди долара наведнъж.